DVM. Телевизия за мен. Над 5 тона пестициди бяха изнесени от землището на село Червена вода днес. Наложи се от фирмата да прехвърлят веществата в нови опаковки, тъй като са били в стари картонени кутии, които с времето са започнали да се разграждат. По документите опасни агрохимически отпадъци, така наречените пестициди, бяха 4000 кг прахообразни и 1000 литра течни. Във всички случаи тези пестициди са от времето преди 10 ноември, т.е. от времето, когато съществуваха трудово-кооперативни земеделски стопанства, ТКС-та, и това е бил един склад за съхраняване на такива пестициди на тогавашното ТКС, което е работило в този район. Общината е наела софийска фирма, която да изнесе веществата и да ги закара до Германия, където ще бъдат изгорени в специално съоръжение. Сумата, отпусната от държавата за това, е 23 000 лева. Още от 2007 година община Русе е започнала събирането и депонирането на пестицидите, за които е имала информация. Към момента те се съхраняват в 90 куба на депото за отпадъци край града. Средното тегло на всеки от тях е 8 тона. С промени в закона обаче, този начин на съхранение вече не е актуален и трябва опасните вещества да се унищожават от лицензирани фирми. Видео новините в Русе Нюз. Благодарение на DVM. Телевизия за мен.